Здравейте! С известно забавяне най-накрая успях да кача това видео. В него ще видите записи на част от разговорите, които имах с хора, които дойдоха на моето събитие. А именно ще споря с всеки на всяка тема. Събитието се проведе май месец в град Варна, на самия център на град Варна, познат като площад Севастопол. Малко лични впечатления ще споделя преди да преминем към самите записи. Очаквах да има по-голям интерес. Ние българите обичаме да даваме акъл, да спорим. За съжаление сравнително малко хора имаше. Все пак аз бях там малко над 3 часа и въпреки че в началото леко валеше, все пак имаше хора. В това видео ще видите само малка част от записите. Имаше доста хора, които не желаяха да бъдат снимани. Аз уважих тяхното решение. Имаше доста хора, които пък така малко настрани ма дърпаха. Имаше доста и непълнолетни, които също искаха да поспорим. Имаше всякакви теми, например темата за еврото, така актуална, темата за изучаване на религия в училищата и много други. Имаше и някои чисто така теоретични теми, не толкова практични. Считам, че се получи интересно събитие и ще се радвам да ми споделите в коментарите какво мислите, дали искате да поспорим по някоя тема, дали такъв тип събития според вас има резон да се случват по-често. Моята идея беше да покажа, че дори да не сме съгласни един с друг по дадена тема, все пак можем да сме човечни, да се стиснем ръката и да се опитаме така да влезем в обувките на другия човек. Защото когато спорим, трябва целта да не е да спечелим спора, а да достигнем някаква обща позиция, която приема гледните точки на двете страни. Насладете се на споровете с участниците, които дойдоха и коментирайте и кажете какво мислите вие. Има ли тема, на която според вас е трябвало да спорим, а пък не сме спорили? Мъжете са на изчезване, защо така мислите? Така мисля първо, защото новото отношение към мъжествеността е много по-различно. Това се налага от новите социални роли, които вече мъжете и жените играят. Жените превзеха част от мъжката територия и по този начин не оставиха много на мъжете за изява. И по тая причина ролите, социалните роли на мъжкото и женското много се размиха. От друга страна има научни доказателства, че Y-хромозомата в микробиологичен план е на изчезване, защото тя е в непрекъсната борба с другата, женската хромозома. И по тази причина, наистина, след милиони години, може би ще бъдем безполови същества, но това не е обект на спора. В САЩ 2 часа. Да. Така че, моята идея е по отношение на ролевата диференциация. Тоест, ролята на мъжа и на жената не са толкова диференцирани. Това смесване на роли е в полза на жените, защото една жена може да играе мъжка роля, но ако един мъж играе женска роля, това не е прието добре. Добре, това само местен феномен ли или в световен мащаб? В световен мащаб. Добре. Аз не съм съгласен с това, защото според мен като поколение, аз съм роден 91 година, нашето поколение и считам предното, да речем родените около 70-те, сме израснали в прекалено мирни времена. И мирните и хубави времена така са предпоставка хората да живеят по-леко, особено пък младите, да речем родени след 2000-та. Така, те считам, че са на мнение, че това е историята, свърши от тук нататък всичко ще е добре, всички ще сме чудесни един с друг. Но ето хората в Украйна видяха, че това не е така и че в един момент идват и лоши моменти и точно тези моменти показват на изчезване ли са мъжете или не. Например, в Украйна никой не очакваше от тях да издържат повече от една седмица. Те показаха, въпреки многократните си, многократно по-силния си противник, показаха, че имат духа да издържат на това и че украинският мъж не е на изчезване, въпреки че сега покрай многото жертви вече може и да е. И считам, че мъжете не са на изчезване, тук сме. Просто има моменти, в които няма нужда да бъдем толкова видими. Със сигурност може да се направи повече
Особено и в България ние си го имаме този менталитет да сме по-апатични, по-страхливи. Имаме си го като народопсихология. Със сигурност можем мъжете да правим повече. Да, факт. В такъв случай, извинявайте, че ви прекъсвам, трябва ли да има война, за да видим мъжете, че са тук? Явно трябва. Това е много лоша прогноза. Като история на човечеството, преди войни е имало на всеки 10-20 години. Буквално момчетата са се учили от деца как да воюват, как да използват копия и меч. И може би сега като го няма това нещо и това е някъде притихнало на заден план. И може би тази най-мъжествената мъжественост, за да я видим, може би наистина се налага да живеем в по-тежки времена. Дори не е казано за да е война, нали? Просто по-тежки времена. Иначе аз мога да се съглася, че мъжете стават все по-невидими, но все още са тук. Много от нещата, които телефоните ни, интернета ни, много от тези неща ние не осъзнаваме колко много здраво работещи мъже се грижат, за да ги има изобщо. И просто в живота ни вече не е, нали, на нивата да оре мъжа с работа и с впряга. Много по-на заден план са тези неща. Цялата тази инфраструктура, колкото и да се оплакваме от пътищата си, от плочките, все пак тя е направена от здраво работещи мъже. И така че не считам, че мъжете сме на изчезване. Тук сме за да останем. Бих се съгласил, че сме притъпявани, особено в по-западните общества, но считам, че ще ви покажем, че аз в такъв случай искам да ви попитам, дали смятате, че има територия запазена само за мъже и само за жени? Има ли такива територии? Говоря като територия, не е естествено. Да, не е родилното отделение. Да, естествено. Добре. Но питам като професии, като сфера на изява, вие казахте, нали, да, строителите нормално е да бъдат, нали, мъже, т.е. тежкия физически труд го асоциирате с мъжествеността. Войните ги асоциирате с мъжествеността. IT технологии до някъде, доколкото разбрах, също. За мен няма такова, което да е запазено само за мъже. Но е малко странно, когато някой каже, да, жените могат да са също толкова добри зидаромазачи, колкото мъжете. Или когато някой каже, да, жените могат да са конкурентно способни с мъжете, да речем, работейки на нефтени платформи. Или някакъв тежък физически труд. Не случайно, нали, основно мъже работят на тези места. Сега, ако има, не е запазено, но ако една жена иска да се състезава с мъжете, то тя трябва да бъде наистина склонна да покаже, че е способна колкото мъжете в това нещо. Особено когато се касае за физически труд, нали, по-чисто биологичните недадености са различни. Разбира се. И последно, защото времето предполагам, как гледате на тези мъже, които продължават да живеят с родителите си? До късна възраст. Кой е виновен за това? Ричард Никсън е виновен. Защото когато той развързва златния стандарт от долара, производителността расте много по-бързо, отколкото заплатите. И, например, в момента с съпругата ми, ако не работим и двамата, би било много трудно. За млади хора, които тепърва влизат в пазара на труда, без значение дали учат висше образование или не, които тепърва влизат в пазара на труда, много е трудно да изплащаш наем, някакви минимални социални контакти. Тоест, двамата трябва да са в комота, така да се каже. Ние в България и като общество си го имаме това по-късното отделяне. Има своите минуси определено, има си своите плюсове, считам, чисто икономически плюсове. В САЩ, например, си е така класика. В Германия също е класика. На 16, 17, 18, давай, оправя се ти си. За мен причините са икономически. Това да се случва значи не изчезват мъжете, просто променя се икономиката. Абсолютно, да. Добре, съгласна съм. Слава Богу, че ги има мъжете, иначе нямаше да ни има и нас. Николай съм аз. Аз съм Диана. Много ми е приятно. Твоето мнение? Има много теории по тази тема. Реално една от теориите, които е като пада метеорита и всичко става в пепел. Само да пусна, че 5 минути, нали, идеята с всеки участник. Да пусна едно таймерче. Да, слушам те. Какво означава това? Се спорят всеки на всяка точка.
Ами сега спорим с него. Да. Дървен. И после, нали, може, ако искаш с тебе да спорим. Майко. Не да спорим. Полицай да споря с него, или кмета, ако ми се осъди. Не, идеята е с мене, нали? Да. Да. Ма не, да дойде и кмета, няма проблем. Да дойдат, да заповядат. Така ли, нали, удря метеорита, ще се превръща в пепел. Да. И самите климатически фактори, реално динозаврите не могат да живеят според тях. Да. Всичко става, няма вече растения. Да. И тези треопасните динозаври нямат какво да ядат. Да. Следователно месоядните динозаври ги изяждат и така измират. Да. Или измират директно от удара. Да. След това, откъде се появява тази частица, където се зараждат новия живот? Ами, тези, които са оцелели, имало е, нали, освен динозаврите, имало и други животни. Да. Имало е, да речем, гризачи, малки животни, имало е бактерии, имало е боболечки, ако щеш. Имало е в моретата много живот. Нали, много живот. И оттам, нали, с течение на милиони години еволюира този живот да достигне до това, което е днес. В 1812, мисля, че някъде началото на 19 век, има едно от най-големите изригвания на вулкан на планетата. И тогава, това става в Индонезия, толкова е било мощно изригването на вулкана, че пепелта е достигнала до Африка. Значи, смятайте, и са 10 000 км. И това по цял свят е било усетено, наричате годината без лято. Било е затъмнено. Да. Тогава също измират много, нали, и хора, защото ти като нямаш лято не можеш да отгледаш култури. Така е, да. И е имало и още по-големи такива изригвания в древността, които са, много голяма част от видовете измират, нали, при тези моменти, но някои оцеляват, адаптират се, еволюират и се развиват. А пък специално, нали, за динозаврите, те като огромни същества, те са имали нужда от много храна. Да. И сега не може да го сравниш с един гризач, който има нужда от няколко семенца, нали, на ден, но като един динозавър има нужда от много повече храна. Така е, да. И затова не са успели да... Нали, дори някои от тях са оцелели, да речем, години, обаче в крайна сметка нямало толкова много храна, нали, толкова много. Това е теорията, която аз знам и считаме за резонна. Реално, може да има и друга теория, която да кажем метеорита пада от космоса. Нали? Да. Така, може по него да има някакви прашинки от космоса, защото реално извънземни са само, да кажем като нас хората, тези зеленци човечки, те са извънземното, може да е растение. Да. Реално. И всичко извънземно, просто извънземно. Реално може да има някакви прашинки по това, които са паднали, почнали с... имаш микроби от космоса. Да, микроби от космоса, реално. Ами, не мисля, че е логично, просто защото на тези микроби, за да достигнат, да еволюират, им трябва много време. Нали, много по-лесно ще еволюират рибите, които са вече, нали, да речем, гръбначни животни вече са. Ще им трябва много по-малко време да достигне до това, което е днес. Отколкото тези микроби, нали, ще им трябва много повече години. И затова не го считам за логично. Реално другото, което съм спорил е, че в самия метеорит е имал нещо замразено. Защото реално той е голям метеорит, не е някакъв мъничък метеорит, това е някаква скала. И реално е имал нещо в самия център на метеорита, което сега не ми звучи много логическо, но пак има и такава теория, че е имал нещо в центъра на метеорита, той е паднал и се е размразил. Ами, пак така, нали, ако са някакви микроорганизми, много трудно биха достигнали нали, нивото на еволюция толкова бързо да се случи. Много по-логично е, нали, ние и в момента виждаме, примерно, кокошките, нали, има че са произлезли от тези летящите динозаври, че много от тях са умирали поради липсата на храна, са ставали все по-малки. Нали, следващото поколение примерно е с 10% по-малко. Много бързо става еволюцията вече. Много бързо е нужно да се адаптираш. И затова, нали, много бързо са успели да се смалят размерите, за да имат нужда от по-малко храна. Буквално за няколко поколения. Ние това, еволюцията като нещо
много е бавно по принцип, обаче пък можем да го виждаме. Примерно на пловците, краката им защо са с толкова по-големи от нашите. Баскетболистите защо стават по-високи. Това е адаптация към средата. И нали, когато са ти по-екстремни условията, примерно баскетболистите с часове на ден скачат, протягат се. И следващото поколение, ако бъде изложено на същите условия, би било още по-високо. Така че не считам, нали, че е логично. Може да е имало микроорганизми, които да са се развили, нали? Но... Да, това са просто интересни такива теории, които абсолютно, ми е интересно да чуя на другите хора. Да. Самия... Да. Кое според тях смята, че е вярно? Процеса на... Да, имам много такива работи, които са питал, постоянно питал някакви приятели, някакви Да. тежи. Добре, благодаря ти. Николай съм аз. Кристиян. Радвам се, че се запознахме. 5 минути е с участник, така че да. Каква е твоята теза? Смятам, че науката е като религия. Да. И може да е толкова субективна, колкото всичко друго. Добре. Мисля, че може да намериш проучване да докаже каквото искаш, което прави науката като емпирика, обаче пак базирана на вярване. Да, добре. И е лесно манипулируема и може да бъде и може без проблем да бъде спонсорирана. Да. Добре. Ами аз не съм съгласен, че е като религия най-малкото, защото в науката имаш научния метод. Имаш научно изследване. А ако има субективен елемент, то е в хората. Че ти можеш да направиш научно изследване с 20 човека, 10 плацебо група, 10 реална група и публикуваш изследването и после медиите казват, ето, изследване доказа, че еди си какво си. И пък то нямаш представителната извадка, имаш след 20 човека. И има много такива изследвания. Но самия факт, че имаме научен метод, самия факт, че правим изследвания изобщо, прави науката по-различна от религията, защото науката винаги еволюира. Идеята на науката не е това, което сме казали сега, е истина и винаги ще бъде истина. Идеята на науката е за сега смятаме, може ли само... Да. За сега смятаме, че това е истината, но може и да се промени. И идеята на науката е, че може буквално да еволюира, да се променя с времето. Сега има хора, които приемат науката като някаква абсолютно чиста монета. Покрай зелените политики са прекрасен пример за мене. Ето да, учените казват, че това ще се случи. Да, това се променя, нали, с годините, променят се технологиите, променят се разбиранията, менталитета на хората. Науката като наука не е религия, защото науката като наука се променя и хората... Разбирам, да. Обаче проблемът ми с това е, че имаш науката като идея, имаш науката като нещо, което вродено трябва да е абсолютно вродено, трябва да е базирано в реалността, нали, така да се каже. Обаче в същото време точно това е най-голямата причина да бъде толкова лесно манипулируемо, защото всеки очаква, че трябва да е базирано в реалността. И когато някой има една реалност в своята глава, което пак е субективно нещо, винаги може да намери аргумент научен да докаже своята теза. И според мен това го прави във възприятието на науката, това го прави нещо нестабилно. Въпреки че трябва науката да е нещо стабилно. Затова смятам, че имаме интуиция и тя е най-силният инструмент. Не казвам, че тя е по някакъв начин предизвикана от висша сила или нещо такова. Казвам, че абсолютното нещо е интуицията, защото идва от десетки хиляди години програмиране. Обаче науката под формата, която имаме в момента, не е съществувала и имам чувство, че точно защото хората и правителствата и различните институции имат свои цели, използват нещо абсолютно на теория като науката да ги постигнат. И затова имам чувство, че мога да дам примери, предполагам. Не, аз също мога да дам примери, като цяло. То тук вече не е проблема в науката, проблема е в политиците, проблема е в корпорациите, проблема е в медиите.
Съгласен съм. Самата наука, тя няма корисни цели. Нали? Хората, които стоят за тези неща. Съгласен съм, обаче също така религията също зависи от това, кой я проповядва. Тя също не е вродено зла, обаче, нали, случва се така, че католически духовници правят секс с малки момченца, нали? И това не знаеш, че религията е лошо нещо. Да. Затова имам чувство, че да, разбира се, ако трябва да намерим някакво средно положение между двете тези, е, че, нали, острието е острие. То си може да режеш месо, може да убиеш човека. Да. Зависи в чия ръце го сложиш. Просто имам чувство, че трябва да спрем с това, да твърдим, че науката дава винаги отговорите. Брат, не дей да говориш така, има проучване, затова има проучване, но това, обаче, честно казано, става дума за храна, начин на живот, всички тези неща, за мен не е аргумент. Доказано е. Да. То тук вече всичко опира и до това, че хората искат да си спечелят спора и затова ето има проучвания, нали? Именно, да. И да, пак не е вината на науката, нали, като цяло. Но да, тя винаги примерно в миналото науката се е движила от войната, военните конфликти. Галилео Галилей така е получавал грантове, буквално, за да развива телескопи и такава технология. Да. И да, като цяло, да. Иначе съм съгласен, че науката отива прекалено далеч. Аз даже не бих я нарекал религия, а секта. Ако предполагам, че има някаква семантична има си, нали, просто хора, които грешно разбират науката. Идеята на науката не е, че тя не работи тя затова работи с теории. Тя не работи с това, винаги е било така и винаги така ще бъде. Да. Това в момента смятаме, че е така. Може да открием, че нещо друго и да се промени. Да. Да. Добре. Благодаря ти. Yes. Николай съм аз. Адриан, приятно ме. На мен също. Айде. И че от тогава, нали, първо искаш по същия начин и аз сега, ако нали, да ми даде. Първо аз съм кратка, искам само да, между другото, споделяме, може да е една и съща идея за разбирателството и ми хареса, че всъщност хората могат да се разбират, дори да изповядват различна религия, дори да са на различни позиции, по различни теми. Добре, това е твоята теза, че това е моята теза, че може да има разбирателство. Да. И хармонично съжителство, да го наречем, в една група или общество или семейство, зависимост вече от единицата, която се разширява. Независимо от това или въпреки това, че хората са понякога на различни позиции, че имат различни мнения, че има различна представа. Да. Аз не съм съгласен, защото всички имаме свои бекграунда, свое израстване в някаква различна среда. Примерно защо е много трудно да се интегрират в западните общества в Белгия, в Германия, в Холандия хора, които са дошли от Африка, защото те там са ставали свидетели на граждански войни, останали са сираци от 7 годишни, живеят са много тежък живот. Тяхното разбиране за морал и разбирателство поради средата, в която са израснали, поради тежкия им живот, е много по-различно от това, което е да речем, на западноевропейците или на нас, ако щете, на хората в югоизточната част на Европа. И е нужно много да се работи, нали, за да се стигне до момент, в който биха били хармонизирани. В Германия даже имаше такива класове, учиха мъже как да флиртуват с жени, защото те отивали при тях и им казали: Аллах ми каза, че тя си моя. И нали, съответно момичетата не могат да не говорят на един език все едно. Затова аз считам, че е трудно да се постигне хармонизация много често. То този пример може да се приложи сред едно семейство. Щете, някой израснал в по-тежки условия с, да речем, самотна майка, разведени родители, много
голям потенциал има да бъде конфликтна личност, отколкото друг, който е израснал в стабилно семейство, виждал е добрия пример. Просто устоите и морала, които са му заложени, които първите 7 години той ги е виждал, те до толкова са го променили, че разбиранията му за добро и зло може да са различни от тези на другия човек. Да, добре. Виждам вашите доводи, абсолютно основателни, но не смятате ли, че това е някакси съотнасяне на единични частни случаи към общото, което не винаги е така. И другото, което е, че един човек се формира като личност не само в семейството и той има и други възможности, особено в днешно време, посещавайки детска градина, посещавайки, например, училище, зависимост от контекста. Например, дадохте за пример Африка. Да. Не всички африканци живеят в тежки условия. Африка все пак е една голяма страна и много често хората имат една представа, която им е поднесена, дадена име, но тази представа дали е вярна наистина. Не всички африканци са сираци. Така е, да. Хора, например, мога да кажа, че африканците, които, понеже за този пример дадохте, които идват тук, те са на много по-високо ниво и са пратени тук да учат, връщат се, допринасят с знанията, например, медицина, технически науки в своята страна. Само, че много от тях и не се и връщат. Много от тях предпочитат по-добрия живот в европейските общества. И то тук е малко аргумент. Ние, ако искаме африканските общества да се подобрят, не трябва ли те най-умните и кадърни хора да останат там и да ги подобрят? Усещате ли фокуса на разговора как се измества Това от разбирателството? Тактиката, да. Защото подхващате теми, които са по-лесно е да хлъзгави. Да. Именно, да, но това, което имах предвид е, че могат хората да съжителстват, да живеят хармонично. Но тук пак идва въпроса какво разбираме за разбирателство. И според мен хората имат малко погрешна представа за това какво е разбирателство, какво е хармонично общуване и съжителстване. Защото историята да познава случаи, например, в Израел, в Иерусалим, може да се погледне как различните квартали, които представляват различни религии, когато на времето хората са съжителствали в хармония. Тоест, вие изповядате една религия, аз друга религия. Но това не е проблем за мен. Да, след като са съжителствали в хармония, защо сега не съжителстват? Какво означава хармония? Да. Това не се ли изкривява по някакъв начин? Тоест, взимаме един аспект, хвърляме го, изкривяваме представата и създаваме. Много зависи от това какво влагаме в тези понятия. Тоест, за мен понятията и думите са едни рамки, които много често хората влагат различно съдържание в тях. Да. И вече всеки запълва тази представа и визия с своята опитност, с това, което има като образование, като опит в живота, като визия. Но това е различно. И много често, зависи се от това каква е целта. Примерно, вашата цел сега е да ме оборвате. Тоест, вие хващате тези аспекти. Ако вашата цел беше да се съгласите с мен или да ме накарате да ме убедите в нещо различно, щяхте да извадите друг довод. Абсолютно е така, да. Аз тук е момента и да кажа, че аз съм съгласен и затова ми е трудно да споря с нещо, с което и аз съм съгласен, но такъв е формата. Минаха просто 5 минути. Благодаря. Аз Николай съм аз. Юлия. Ще тук на якичката може. Ще стане? Да. Не, на обратната е. Така окей ли? Добре. За времето тъй ли? Да, аз искам времето като слънчево облачно или времето като часа и минутите? Да. Каква е твоята теза? Значи, моята теза е, че времето не е добро, въпреки че повечето хора си мислят, че времето е приятно. Ето, примерно сега в момента спря да вали, излиза слънце и започва да пече, не спира да пече, става 40 градуса, всички сваляме дрехите, тръгваме по шорти, по потници и казваме, колко е хубаво времето, толкова е приятно, времето е хубаво. Да. Всъщност времето е лошо, защото реколтите страдат, изсъхва земята, ерозира, язовирите се изпразват, липсва вода, малки населени места, даже големи градове остават без вода, няма реколта, няма вода, изсъхват почвите, дърветата изсъхват, губят се биоразнообразия. Тезата, да.
и времето е лошо. Аз тук малко е момента, където заради времето не е виновно, то не решава да е лошо или добро. Примерно много причините да са по-сухи язовирите не е в времето. Тя тази вода не изчезва, нали, от планетата. Просто ние не можем да я управляваме. За ПАВЕЦ Чаира, който той е един от, мисля, че е най-големият ПАВЕЦ на Балканите, много важен за България като цяло. От години стои на някакви минимални мощности, а то е енергийна мощност, която регулира енергийната мрежа. Това е най-важната енергийна мощност в момента, когато пече слънце, да можем фотоволтаиците да улавят тази енергия, да се пълни ПАВЕЦа. Помпа, акумулаторна станция. И когато после е лошо времето, да можем да ползваме тази енергия. Тя е една батерия, природна батерия. Вие измествате фокуса. Не, това ми е част от тезата. Че не е виновно, не е лошо времето не става лошо, а причината за сушите са, че има некадърност. То винаги има причина. Добре, до времето ние казваме, причината е примерно политиката на този, или причината е примерно това, че не сме минали от тецове на атомна енергетика или на ВЕИ, или примерно защото не трябва да има повече ветрени станции или фотоволтаици или атомна енергетика, всичко това, което е устойчива енергетика. Но по този начин, по който измествате фокуса, вие всъщност променяте самата теза и тогава, чрез този способ на лотабалтизма, хвърляте спора в съвсем друга посока. Това е част от тактиките през спорене сега. Но наистина съм на мнение, че времето не е, особено в момента е по-добре от студента, но като цяло времето, то се променя, климата се променя, винаги се е променял, винаги ще се променя. Хората сме тези, които трябва да се нагаждаме към него. И когато реколтите са лоши, не е виновно времето. Защото твоята теза времето е лошо. Хората трябва да планираме как да работим с времето, което имаме, защото то няма чувства. То не надискриминира времето, то просто е такова каквото е и се променя, нали? И хората сме тези, които трябва да направим така, че времето да можем да го използваме по оптимален начин. Вие казвате, че аз казвам, че времето е лошо, аз не казвам, че времето е лошо, времето е каквото е, но ние много често... Поначално беше времето е лошо, хората могат да се разхождат на времето е лошо. Моята теза е, че хората не винаги разбират времето като такова каквото то е. И понякога, когато времето е добро, те казват, че е лошо, а когато времето е лошо, те казват, че е добро. Това е моята теза. Не в случая, че времето е лошо в цялост. Но това, което вие казвате е, че ние трябва да се адаптираме към времето, без да имаме тази лична отговорност, всеки от нас да вземе съответните мерки, да направи стъпките за това времето да е по-добро, а не просто да се адаптираме към последствията. Това си е част от адаптацията, да сме по-отговорни към природата, си е част от адаптацията към времето, нали? Вие нали разбирате, че като се адаптираме, ние по този начин привикваме да се съгласяваме с това, което правим като злодеяния. И по този начин, адаптирайки се, ние реално се съгласяваме, примиряваме с това да сме недостатъчно отговорни. Не съм съгласен, защото една адаптация не е само това ще става по-зле, съответно аз ще бъда по-силен да го боря. Окей, това става по-зле, как да го направя по-добре? Това е част също от адаптацията, нали, както са политиките защо не реални действия, защо не реален активизъм, защо не силни устойчиви практики и справедливи мерки, вместо да се пригаждаме към нещо, което така или иначе не ни устройва? Защото някои от тези устойчиви мерки отнемат няколко поколения да бъдат въведени. Сега ние в Европейския съюз сме на практика лидери от по-големите общности. Но на китайци, индийци, които нямат толкова достъп до храна, до електричество, не можеш да ги накараш да ползват устойчива енергия. Вариантът да направиш това е да подобриш стандарта им на живот и когато стандартът на живот е по-добър, в пирамидата на Маслоу, когато ти е задоволено основното, вече почваш да искаш и средата ти да е по-хубава. Това е една представа, която имаме много грешна
което вие казвате за китайци и индийци, а всъщност Китай е един от най-големия генератор на устойчиво развитие и новата инвестиционна банка, която е всъщност основната финансова структура, която обслужва Китай, Индия и други страни в техния икономически съюз, правят все повече инвестиции в зелени енергии. И по този начин ние много често в Европа си мислим, че едва ли не сме единствените и с границата на Европа свършва енергийния преход към устойчиво развитие, а всъщност не е точно така. И това е една глобална цел. Сме лидери от към регулации, например, докато в Китай се отварят много повече въглищни централи. Така че... Във всеки случай, смятате, че това, което ние трябва да правим, едва ли не е достатъчно или... Смятам, че трябва да правим повече, но не като правителства. Смятам, че като хора. Аз с съпругата ми събираме разделно. Колко процента от хората събират в България разделно? Малко сме свикнали, ето съсипаха тая държава, ето съсипаха тая Европа. И добре, че какво направи да не я да съсипят? И за промените в климата много хора са малко на принципа, то държавата е виновна, корпорациите са виновни, докато те самите в следващия момент не правят нищо от себе си. Промяната почва от индивида. Ама вие измесвате отговорността от големите компании, които са най-отговорни, които са най-големите производители на пластмасови опаковки, които са обсебили води и така нататък, към малкия човек, който какво сега да направи? Купува тези неща. Ама той какво може да направи? Какъв е неговия избор? Как да си купи примерно бутилка вода? Особено в днешно време има алтернатива. Най-малкото рециклирането. Тази бутилка вода после ще я проведа в колата, ще я отида до жълт контейнер и там ще я хвърля. Ама вие не пиете стъклена бутилка от чешмата, сте си купили пластмасовата бутилка. Така е, но тя после ще се рециклира и ще се използва за нещо друго. За какво друго? За да се изгори в завода. Или да се намачка. За нова пластмаса тази бутилка може и да не се използва. Не знам. Всъщност, надявам се да може. Всяка година все повече еднократна пластмаса се произвежда и около 10% от ресурсите на нефт отиват за пластмаса. Да. Даже съм знаел, че толкова малко, но да. Да, и всъщност... Минаха само, че 5 минути. Супер! Да, благодаря ти. Благодаря, оказа се, че имаме в общи линии сходни възгледи. Благодаря ти. Формата е такъв, да спорим. Дали може един подпис само, че... Аз искам да направя теза, защо на грешен принцип. На български как е, защото... Принцип за неагресия. Да. Искам да направя теза за против non-agression principle. Добре. И по този начин да се отдалечим от либертарианската идеология. Добре. Защото тя е изцяло базирана на този принцип, не е така? Да, той е един от основните принципи в либертарианството. И бихме казали, че ако базата на цялата идеология се срухне, тя цялата би паднала, не е така? Дали цялата би паднала, може би, ако се докаже, че принципа на неагресия не е актуален, може би в момента и тази идеология не би била актуална. Както примерно в левите идеи като социализъм, все по-малко популярност имат чисто икономическите идеи, точно защото са доказали като неефективни, нали? Като планова икономика, например. Да. Така каква е твоята теза? Аз мисля, че принципът против агресия е направен, изграден около комунистични идеологии, такива, които след Ренесанса издигат човека на преден план и го карат в буквален смисъл, сякаш той да бъде това, което решава, що е то моралност. Според мен, човека сам по себе си не може да реши какво е моралност и Бог задължително ще трябва да се намеси в работата. И понеже задължително Бог трябва да се намеси в работата и либертарианците не го ползват за да разберат каква е моралността в тяхната идеология, ще трябва да бъдат грешни. Добре. Има много либертарианци, аз съм такъв пример за либертарианци, които са вярващи, аз съм вярващ. Да. Не мисля, че принципа за неагресия се противоречи с християнската вяра. Идеята на принципа за неагресия е, че
да не можеш да не ползваш насилие за неща, които не те засягат на практика. Примерно, те често се цитира, примерно много либертарианци са за легализация на леките наркотици, някои са за легализация на всички наркотици. Идеята е тук ти чрез, примерно, консумация на леки наркотици, ти не вредиш на никой друг, освен на себе си и не причиняваш агресия на никого. И няма проблем да го правиш това. Нали? Но ако, примерно, но това не означава, че е окей навсякъде да го правиш, не можеш да го правиш сред хора, например. Ако това ще навреди на някой друг. И самия принцип на много грешен принцип, нали, на неагресия той е основополагащ, защото либертарианците го разпростираме във всички сфери, в данъците, в социалните отношения между хората, да не е чрез сила и чрез агресия да заемаш водеща позиция. Затова и много либертарианци не вярват в изборите, например, защото считат, че това е един вид агресия, че мнозинството може да наложи права на индивида, които не са негова работа да ги налага. Не мисля, че влиза по някакъв начин в конфликт с вярата. Да, факт е, че повечето либертарианци са атеисти или не са вярващи, но не мисля, че влиза в конфликт. Може да аргументирам? Да. Ако повечето либертарианци не са вярващи, как могат да си обяснят морала зад принципа на неагресията? И също в либертарианската идеология, аз поне бях преди либертарианец, се допускат различни раси. Примерно, може да се изместиш в Америка, да. И след това какво си, какво вярваш, просто да следваш принципа. Но въпросът е, ако хората вярват в други религии, които построяват една идея в техния живот, морал, който е противоречив на принципа на неагресията, как могат да го следват и също дали ще могат да го намерят като правилен? Пак ти казвам, не мисля, че принципа за неагресия се противоречи с морала. Нали, ако беше принцип на агресия, т.е. винаги да си агресивен за всичко, както са примерно много част от консерваторите, реакционерите, част от левите са, че окей, ти като мой работодател си ме тъпкал, затова аз имам право на агресия към теб. Или църквата ме е тъпкал, затова аз имам право на агресия към монарха, примерно. Принципа за неагресия не мисля, че изобщо може да бъде счетен като нещо, което влиза в конфликт с морала. И като цяло, да, смисъл, че идеята, нали, не е агресията, то това е идеята, нали, свобода и всеки му своето. Избирай, прави своите избори, понеси си отговорността за тях. Аз няма по никакъв начин чрез агресия да ти се меся. Ако искаш консумирай алкохол, въпреки че това е грешно за тебе, това е твой проблем. Може да... Да, набързо. Въпросът е... Първо ще питам вас въпроса. Според вас какво е морал? И второ, морал, след като отговорите въпроса, морал по дефиниция е науката за това, което трябва да правим. Mm-hmm. И хора с различни вярвания имат различни идеи за това, което трябва да правят. Mm-hmm. Не така. Науката за доброто и за лошото. Лошото е това, което не трябва да правим, доброто е това, което трябва да правим. Защо да не агресираме добро? Защото когато прилагаш добро чрез агресия, не можеш да научиш човека на добро. Трябва човека да поиска. Нали? Малко като на сила хубост не става. Извинявам, те прекъсвам. Да. Това е въпроса. Какво е доброто? Не може да се ползва, защото това е добро. Това е кръг. Да. Ами да, идеята е, че окей, нали, какво е морала? Много е относителен въпроса. Моя морал е свързан с християнските ценности, с традициите на нашето средиземноморско-балканско общество, най-общо казано. Но за някои хора може да не е това морала. И не мисля, че чрез агресия можеш да промениш мнението на другия човек. И под агресия, нали, визираме най-вече и физическа агресия. Да. Затова и принципа на неагресия ми харесва в либертарианството, че можеш чрез мирни методи, примерно дебат, спор, каквото щеш,
да покажеш на човека твоята гледна точка и ако тя отговаря на неговите виждания, той да я възприеме. Аз аргументирах като цяло против либертарианизма и до тук стигна, просто искам да обясня за морала, как може да си противоречат различни морали, защото вие базирахте вашия либертарианизъм на вашия мироглед, свързан с християнството. Да. Но да кажем мюсюлманин, който не знаете точно какво вярва, просто някакъв мюсюлманин, който е екстремист. Да. Той има съвсем различни морални предположения. Така е, да. И бих помислил либертарианизма за нещо, което просто никога не може да се случи, просто защото вярва в религия ислям. Да. Аз не харесвам либертарианизма, защото според мен идеята му е страхотна. Но никога няма да може да се осъществи каквото и да стане, защото... Да, влиза малко в утопичните крайности. Да, съгласен съм. Всички хора имат различни морални гледни точки и не винаги се съгласяват с принципа на противоагресията. Да. Съгласен съм, нали, по тая тема, че повечето така идеологии трудно биха се наложили дори на малка площ. Но, нали, хората, примерно аз като либертарианец, бих помагал за такива каузи, които да се коментират. Нали, по-ниски данъци е класически либертариански аргумент, по-малко участие на държавата също. Това са нещата, където либертарианство може да е практично. Нали, вече за теоретичните обосновки, то малко там е да си ги говорим нещата, но на практика либертарианство може да мести прозореца на Овертон към себе си, не може да се наложи никога, поне не е в близките 1000 години. Да. Това е казал. Да, мога да продължа и за как според мен класическия либерализъм и комунистичната идеология е била началото на всички такива атеистни мирогледи, като комунизъм, нихилизъм. Просто това са най-крайните стъпки. Само за самата база, където слагат човек над Бога, за да избира морала и не могат да го обяснят. Виж, нали, то тук е примерно до преди 10-20 години много по-голям процент либертарианци бяха атеисти. Докато сега нещата доста се променят. И то просто защото консервативните хора, реакционерите, неореакционерите, те могат много добре да работят с либертарианците срещу по-крайните глобалисти, нали, най-общо казвам. Нещата се променят, обществото е динамично. Може и след 50 години либертарианците да са най-големите защитници на християнството. Да. Благодаря ти, Николай, съм аз. Константин. Да. Това бяха записите от събитието. Надявам се да са ви харесали. Някои от темите бяха лично за мен много интересни, други бяха малко по-абстрактни. Мисля, че успях с всички участници да вляза в интересен разговор. Мисля, че представих интересни аргументи, дори въпреки, че с някои от тях бях съгласен, както си личи, считам. Имаше и допълнителни разговори и спорове, които не успях да заснема, дали поради технически причини или поради това, че самите участници не пожелаха да бъдат снимани. Все пак се получи интересно събитие и планирам да правя още такива събития. Някои от тях може да са пак, ще споря с всяка тема, други може да са пък и по-различни. И очаквайте новото видео скоро, по-скоро отколкото това. Надявам се да не ми отнеме месец и половина. И то вече е записано, трябва единствено да го обработя и ще е на тема образование и проблемите в образованието. Не забравяйте да ме подкрепите, като се абонирате за канала. Може да пратите на свои приятели да видят това видео. Мисля, че се получи интересно. И очаквам ви в следващото видео. Чао и до нови срещи!